Здравейте всички! Днешното видео ще бъде един седмичен влог. Не точно седмичен, но поне 5 дена ще видите. Това е първият ми влог от такъв тип, така че не бъдете много строги с мен. Все още се уча, но ще се радвам на обратната връзка. И разбира се, ако ще ви хареса това видео, не забравяйте да ми оставите палец нагоре. А сега ви оставям и приятно гледане! Добро утро! Моят понеделник започва с ето такава закуска. Както винаги, млечна купичка с мюсли. Тези мюсли са от Прозис, горски плодове и три вида различни млечни продукти. Малко мед. Сега ще гледам нещо на YouTube и после ще започна да си оправя. Вече си оправих. Планът за деня ми е първо да отида на тренировката. Днеска ще ходя на Angels Pilates. След това имам един ангажимент. Между другото започнах да гледам сериал Sunny Beach. Малко ми напомня на Hotel Eleon, ако знаете, има такъв руски сериал. Подобно, но пък ми е интересно. Тъй като не съм сигурна дали ще се пребера вкъщи до 6 часа, реших, че ще взема всичко с мен. Един скир, ще взема моята шаурмичка и водичка. И също така в колата имам няколко протеинови вафли, така че ако наистина ще се огладнея, ще имам какво да ям. Взех си няколко неща в била. Ето, после ще ви покажа какво точно се взех. Между другото, аз вече от 17 февруари снимам всичките неща, които купувам като продукция, като храна, за да мога да ви покажа колко горе-долу пари харча за храната. А сега, преди да тръгна на това събитие или среща, ще хапна моята шаурмичка. Също така трябва да мина през закон да си взема една пратка и после отивам на среща. Срещата вече приключи, аз даже вече минах през Lidl. За съжаление, все още не мога да разкажа какво ще ни предстои, но в скоро време ще разберете. Навънка е ужасно време, вали цял ден, така че аз се прибирам. Вече се огладнях, не изядох този скир, който беше с мен, но вкъщи сега ще измисля нещо какво да хапна. Вече съм вкъщи, даже направих бързо ревю на всичките продукти, които купех. А ето това ми пристигна днес в секунд. Различни маски за лице. Страницата, от която си поръчах тези маски, ще ви оставя долу в описанието, за да може да я разгледате и вие. Това ще е моят снак, така да кажем, нещо предвечерно. Авокадо тост с бъркани яйца, само едно, малко доматки и за десертче днеска ще имам такъв пудинг. Много си гледам сериала и погледнете, моля, как можеш да ядеш така, когато това нещо стои до тебе и не те оставя на мира? От една страна идва, от друга страна идва. Ти си имаш храната, имаш още, имаш. Реших да опитам ето този скир. Вижте, вижте как изглежда. Доста интересно и като консистенция. Също много ми допада заради лешница и семена, сигурно. А такава сладка си направих за вечеря. По принцип аз тук винаги слагам орехи, но днеска нямам орехи, затова сложих ето такива различни семената и чай. И за десерт, както винаги, протеинова вафля. Днес реших да легна малко по-раничко и в леглото си взех малък снак. Това е чипс от Limits. Сега ще го опитам. Тук е 20-25 грама и 100 калории. Добро утро! Аз тук вече готвя закуска. Днеска това ще бъде мини палачинки от тиква с увесено брашно, яйце и днеска ще опитам да добавя малко канела и ванилия. И така пържа моите тиквени палачинки.
Аз вече изпих цялата тази чаша, тук между другото, 500 мл. Ето и финален резултат. Закуската започва. За обяд днеска си изготвих шаурмичка, малко краставички и такъв пудинг. Днес съм цял ден вкъщи, тъй като работя, правя нови видеа за вас, обрабатвам снимките. До вечера очаквам моята приятелка Анастасия да дойде на гости, малко да се позабавляваме. Тук пристигна пратка от Прози. Ябълка в чипс, чай, защото наистина много трудно заспивам последно време. Ето тези най-най-най любимите ми вафли, наистина са най-вкусните. Вкус моят е шоколад. Протеинова паста, скоро ще има рецепти различни с тази или обикновена паста. Това вида такива протеинови бисквитки наистина са много вкусни, препоръчвам. Бадемово мляко купувам също от Прозис, тъй като е хубав състав и добри макроси. Протеинови мафини и разбира се увесени ядки, тъй като са доста хубави и са натурални. А тук беше екипчето. Ето тук виждате как изглежда и то. Имам чувство, че този влог ще ми бъде предимно за храната, но аз отново седнах. Сега ще хапна един снак. Тъй като таман ми пристигна пратката от Прозис, реших защо да ни хапна такова мафинче. Между другото, не обръщайте внимание, това е йод. Да, мафинче с протеин, разбира се. Ето вижте, в този мафин има 12 грама протеин. Макросите са, така изглежда и... Направих си чай, който по принцип си взех, за да го пия преди да легна, но не се сдържах, тъй като има lemon balm, лайка, passion flower, lemon вербена и някакъв flowering. Ще го тестваме. Наистина напомня нещо като лимонче, като лайка, и, нали, сещате тези неща, които са в съставки и мафенчето. Много вкусно. Най-накрая Анастасия дойде на гости и сега ще хапваме суши. Ще пием вино. Да, ще пием вина и също наргилеци ще пушаме. Така че да. Всички заминаха вече и време да се почистам лицето си. Ето цялата ми колекция, вече знаете какво. Първо ще използвам този гел. Не, всъщност първо това ще използвам, което ми почти свърши. Трябва да се взема нещо ново. След това ще използвам тонер. След тонера ще използвам есенцията. След есенцията ще използвам серума, крем за очи. Напълно забравих да ви покажа моята закуска, която вече изядох, но нищо, ще сложа тук кадри от Инстаграм. Изядох и половинка от вафличката ми, най-най-най-най-най-най-най-най любимата. Започвам да пия отново колаген, тъй като усещам, че ми се пропукват ставите. Вие малко ми пречите. И заради това аз реших, че ми е нужно да пия магнезиум. По принцип ни препоръчвам така сами да си изписвате какво да пиете, но аз знам, че колаген е винаги добра опция, така че няма проблем, малко магнезиум, витамин С. Ето така изглежда, аз го сбърках в блендера и ще редувам с омега-3. Вчера пих омега-3, днеска колаген. Много лош навик имам така да събирам чиниите, но това е само от закуската, така че карам себе си да ги измия сега, защото не искам да се натрупват. Започвам приготовленията на моят снак. Така ми изглежда моят снак. Авокадото с яйце, малко доматки и извара с малко ския, протеинови мюсли пак от Прозис, шоколадов сос пак от Прозис и малко ягоди. Нарочно направих по-голям такъв обяд, за да мога да се издържа повече, тъй като сега заминавам за маникюр, педикюр и после козметик. Погледнете на това дете. Откъде го набара? Но това е мой чорап. Аз тук решех защо да не приготвя леща. После ще ви покажа какво ще ми се получи. Ето и финален резултат. Вечерка романтическа с леща.
Добре, утро. Днеска за закуска си направих отново тиквени мини палачинки с малко ягодки, вафла задължително, чай и сега ще пина омега-3, тъй като вчера пих колаген. Гледам и YouTube. Забравих напълно да ви покажа вчера маникюрът, който направих. А тук среден е безименен. И също така и кръчетата са бели. Преди да отида на тренировка, ще хапна отново скигер. И за десертче една бисквитка. Протеинова. Най-накрая навънка е слънчево и вкъщи също е слънчево. Ще хапна вчерашната лещичка, сега ще я стопля и ще направя нещо от сорта на сандвичи с такива сухари, кашкавал, пушко филе. Обяд е готов! Гледам отново различни интервю на YouTube, на руски канали и реших защо да ни хапна отново десертче. Днеска това ще бъде второто ми мафинче. Жалко, че поръчах само една упаковка, обаче те са с такава дата, така че нямаше как просто да поръча повече. Просто погледнете на текстурата. Тъй като утре съм първи ден на снимки, ще си направя една такава маска. Тази си взех от Sephora. За вечеря си направих шаурмичка с пилешко филе, малко доматки и кашкавал, чай и такъв пудинг. Вредничък, ама кой да правиш? Привеждам тука за Оливия, защото по принцип всичко пише малка ми. Оливия там спинка. Ние между другото най-накрая сме на отворен прозорец. Аз иска да ви покажа това, което сложих на устните си. Lip Sleeping Mask. И ти ли искаш, Оливия? Ето как изглеждат устните ми. Малко прекалих, но се надявам утре да има красив резултат за снимки. Breakfast is ready! Време е 8:30, аз вече изглеждам така. Защо? Ми защото отивам на снимки! Сигурно повтарям вече за пети път, че не мога да ви кажа какви са тези снимки, какво ще правя и така нататък, но обещавам ви, в скоро време ще разберете всичко. Тъй като също планирам да записвам влог и от тези снимки и въобще за цялото това преживяване, което ми предстои, мисля, че този влог ще приключи на този момент, а от тук нататък вече ще снимам нов влог, който ще излезе, може би, малко по-късно, но обещавам ви, ще бъде много интересно и да, с нетърпение очаквам този момент, за да мога да ви споделя всичко. И да, много се надявам да ви било интересно, а ако да, оставете ми палец нагоре. И не забравяйте да се абонирате за моят канал и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите ми видеа. А ние с вас ще се видим много скоро. Целувки и чао-чао!